Добре, сега към един централен защитник на червените и капитан на отбора на ЦСКА Юрген Матай. Последен отзив от Разград преди да приключим и нашата студийна програма. Юрген, what went wrong in the second half for Юрген, какво се обърка през второто по време на ЦСКА? Tough evening with a loss. Тежка вечер за вас, която завърши с загуба. Today we played good as a team, focused as a team. Днес мисля, че играхме добре и фокусирано като отбор. But I think two moments where но в два момента на контратака I think the focus was not фокусът ни просто не беше на 100%. And I think we did very well 75 minutes. Мисля, че 75 минути справихме доста добре. It's hard to come back. И в крайна сметка, след като пускахме първи гол, беше много трудно да се върнем обратно в мача. Днес загубихме битката, но мисля, че все още сме във войната, все още сме в този бой за първото място. Was the crucial moment with the penalty and probably дуспата беше, предполагам, ще се съгласиш, най-важният момент, ключови момент от тази среща. With the penalty on the other side of the pitch. Yeah, I think that when you have a corner там на сетни, обаче не успяхте да реагирате. Не трябваше да им позволяваме тази контратака, при която се стигна до дуспата. Всички в отбора знаем това. Твърде елементарно допуснахме този пробив. И този гол ни повлия много сериозно. Просто опитахме, но играта ни не се получи. Пак казвам обаче, мисля, че като цяло играхме добри 75 минути и като цяло двата отбора днес не играваха. Те просто използваха своите положения. Както и ти сам отбеляза, днес те ни победиха с контратаките си. Ти си част от отбраната на ЦСКА. Колко по-трудно ми стана през второто време след промените, които извършиха в отборец. Защото влязоха свежи футболисти, които очевидно ми създадоха доста работа. Yeah, I think that not only this, I think the second half the first 5 minutes it was не само промените, които те направиха. After that we did okay. Оказаха влияние. Still we did well. I think that пак ще го кажа, мисля, че като цяло се справихме добре. Знаехме какво те ще ни противопоставят. Факт е, че играчите, които се появиха, се включиха добре. Знам, че днес не трябваше да губим, но в крайна сметка се стигна до тази загуба. The title this year. Ясно, че основната ви цел е купата, т.е. титлата. Колко далеч или колко близо сте според теб след този матч до нещо слабо? Знам какво имате предвид. Мисля, че днес се представихме доста добре спрямо първият матч, който изиграхме по-рано през сезона също тях за суперкупата. И мисля, че ние може да се надиграваме с тях, може да бъдем на равни начала. Това е дълго състезание, това е маратон и в крайна сметка през месец май ще видим кой ще бъде по-напред в класиране. Ние обаче трябва да си гарантираме, че ще печелим следващите матчове. Труден сезон с вас, с много матчове. И няма да става по-лесно, защото до края на година ще изиграете още 6 мача. Готови ли сте за това, което ви предстои? Подготвени ли сте чисто физически? Може ли издържите? Миналата седмица получих същия въпрос. Мисля, че винаги сме показвали, че до последно играем всеки един матч максимално добре подготвени физически. It was not because we were not ready or fit. И когато губим мачове, не е защото не сме готови или не сме добре подготвени физически. Да, и след днес имаме да изиграем още мачове, в които трябва да се представим по-добре, трябва да се борим до последно и трябва сега да заредим батериите за следващия двубой. Обективна оценка струва ми се от Юрген Матай.